Nikolai Bordyuha. Senior Newcomb into the blue corner. Please welcome the boxer representing Bulgaria, Kirill Borisov. И така, почитатели на бокса, дойде време и за последната полуфинална среща от Еврошампионата в зала София. Отново с българско участие. Виждате червения ъгъл, молдовеца Николай Бордюха, срещу него нашето момче Кирил Борисов в синьо. Надяваме се този път пък синия цвят да е успешен за нас. На четвъртфиналите Борисов се справи с чеха Филип Кочи. До момента актива е 2 победи и 3 загуби в днешните полуфинали. Имаме двама финалисти. Още веднъж да повторим. Адмирации за Тони Сотиров и за Серхий Владовяно. Надяваме се и Кирил Борисов да изравни статуквото срещу представителя на Молдова. Не го подценяваме. Видяхме, че има и силни боксери от тази страна. Но пък Сергей Владовяно победи именно молдовец. И то с 5-0, 70 кг. Да няма се и тук над 80 кг също да направи Кирил Борисов. Доста по-здрав физически изглежда нашия боксер. Видим като застанат двамата един до друг. Надявам се да материализира и тази физическа мощ в точки. Така начало на последния полуфинал от днешната програма вечерния сеанс. Виждате какво здраво захапване от двамата. Тръгва смело молдовеца. Борисов също му отговаря. Не трябва да отстъпва нито за момент. За съжаление този, който връхлита е Николай Бордюха. Тежки секунди за Борисов. Трябва бързо да се съвземе и да контратакува. Много тежък удар тук. Инкасирахме. Добре, че се задържа. Не сме очаквали, може би, такова бурно начало от молдовеца. Трябва да се успокои с няколко силни удара. Ако трябва и така дори да спре устрема на съперника си. Толкова агресивен молдовец и аз до сега не съм наблюдавал, но явно това е тактика. Два много тежки удара за Борисов. Сега работи в близка дистанция. Трябва да се държи малко, да затвори играта, да мине този първи рунд, който няма да е много успешен за нас, но... Тук какво изпълнение на Кирил Борисов. Ето това чакахме. Браво на Кирил Борисов. Такъв хубав нокдаун. Да видим дали ще може да го затвърди. Печели време сега. Ще може ли да го довърши и да продължи? Бяга молдовецът. Има възможност за Борисов още веднъж да го свали на земята. 13 секунди на земята е Кирил Борисов. Мисля, че е финалист. От това по-убедително. Наистина страхотен финал. Дано да е добре здравословно. Веднага отиват медицинските лица. Как започна този матч, ма как завърши. Браво на нашето момче. Нека да видим какво се случи с тези абсолютни минута и половина. Много напрегнати, бих казал. Какъв удар! Какъв удар на Кирил Борисов. Беше ясно, че не е напълно възстановен молдовеца. Сега трябваше да си довърши атаката. Може и да спорят от молдовския лагер, но в крайна сметка победа за Кирил Борисов. Надяваме се да се изправи Николай Бордюха. Това е тежката категория, тежките удари. Браво на Борисов, че успя да преодолее стъписването. Да, ще стане молдовецът за радост. Ето сега е прегръдка между двамата. Аплодисменти за... Ядосва се молдовеца. Много добре започна. Дори започнах да се притеснявам и аз. Нека да видим още веднъж.
Много добро, страхотно изпълнение. Много силен десен в брадата, мисля, че го нацели. И тук беше въпрос на време просто да го довърши. Не беше в кондиция. Да. Така, уважаеми зрители, приключваме мажорно днешната полуфинална програма. Няма нужда да гледаме таблото. Кирил Борисов буквално отказа Николай Бордюйко от Молдова и се класира за финала категория до над 80 кг, където се срещне силния руснак Данил Леонов. 3 победи за България и 3 загуби в днешния ден. Не пропускайте утрешните финали отново в ефира на B1 B-Sport TV. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма. Насладете се на тези красиви кадри с българска победа.